Ето и бандата приготвя вечерята. Ого! Правя малко клип, ще да пратя на Буля какво репетиции се правят. Много добре. На вечерието на... Къде се правят репетиции? Мъчачите не са празни още. Сега Ще малко помня. пак ще направиш. Тук Главните действащи лица. минути страт. Тя в коя стая пържи? Тя от двеста. Ще може да спи нещо. Да. А тук памлетка, пържи яйца. Госпожица памлетка, пържи яйца. Ау. То е такива вкусти правила да видиш. Ти специално за Буля ще го правиш. Произведения. На Буля? Просто да им кажете, че не се грижа за оркестърчето. Благодарим. Кажи чао. Чао. Налей ми едно винце сега. Махни сърчички.